Този подкаст се излъчва със съдействието на Пловдив Плаза Мол. Кажи ми наистина за там. Това ми е, брат, това ми е много кринч. Ако бъде, какво да излезеш пред Слави там, бе? Саш ти кажа, значи размей Слави, записваше се, просто праща един имейл на тяхната поща, да, с там имена, без клипчета, без нищо. Просто имена. Искаш да участваш, защото там участват всеки хора. Нали, няма да... Всички видяхме, участват всеки хора. Да. И ме записаха, не помня кой, брат, някакви приятели ме записаха от квартала. А, не си ти искал? Не съм си записвал. Те са преценили, копали, ще разсмееш Слави, сте записани. Да, те сме преценили, че ще разсмееш Слави, защото ние се събираме в квартала, вратле, люпиме семки, аз се мънжунджала. Не слушай сега, каква е историята. Аз си пътувам в 8-8, помня го много, защото това е, нали, жестоко нещо, което ми се случи в живота. Пътувам в 8-8 и тъмън си слизам на спирката аз на Геме Димитров и ми звъни телефона, дигам Сони Ериксона. Сони Ериксона, да, значи, хората бех с iPhone и тогава си бех с Сони Ериксон. Здравейте от някоя жена. От шоуто на Слави се обаждаме за конкурса Разсмей Слави. Аз знам все пак за конкурса. Да. Ние сме си оговорили явно там на базик в компанията и да, някой след това решил да ме запише. И аз шок. Мат, брат. Не знам какво става. Да, викам, да, ми заповядайте на кастинг. И аз обаче викам, копале, това е шанс. Нещо се случва. Тогава нито искам да ставам актьор. Е, това беше въпрос. Искаш ли да занимаваш това? Не, брат, аз тогава, значи това случва септември месец, аз лятото съм приключил с спорта и с футбола тогава. Ти по това време играеш в Славия? Вече играх в Костин Врот. Елит. Елит, стаха... Лучи играеш в Елит. А, ти си вратар. Лучи се познавам от там. А, ти Лучи бехте вратари в Елит? Да. Верно, че така, бе, да. Това е по-голям, да, и се запознахме там, на някакви тренировки сме били заедно, не сме били в един отбор. Да. И аз лятото приключвам с това. Приключвам с футбола, не знам какво ще правя. 11-ти клас започвам. Да. И ми се случва това да отида на кастинг, ага, на Разсмей Слави. И аз съм надъхнал и казвам, супер. Аз какво мога да правя? Аз имитирам. И от тогава още имитирам някакви образи, най-вече от шоуто на Слави. Аз съм мега голям фен на шоуто на Слави. Отиваш да имитираш нещата, които те правят. Да, отивам да имитирам нещата, които те правят, с, нали, сеш какъв ми бил акъл и каква тактика е това на 16 годишното момче. Да. Това мога, това правя, брат. Да, и каквото допълнително нещо. Всичките ми тъпоти като таланти, които мога към този момент, да, аз решавам да ги представя пред тия хора и да всичко на куп. И да знам, повечето неща аз. Всичко на куп, аз не мога да правя 200 неща, аз към този момент правя 5 неща, брат, ле. Какво изигра, какво изигра? Вече пред Слави. Защото има кастинг преди това ли? При това отиваш при там ред колегията. Там, да, ред колегията. Всичките там, да, отиваш. Да. Те все пак правят някакво сито има. Да. Нали, не може да... Като ми попа. Помниш ли го? Ти ли... Не си бил малко. Не, за имаше един поп, дето разказваше някакви вицове. И разказва вица, разказва и вица завършва с някакъв кур. И попа седи, сарасо, брат. Не знам дали беше истински поп. Да. И седи и стига до финала, дето трябва да кажа кур или нещо такова. Да. И маха отгоре, братле, как се казва тия шапките на попа. Сета, маха шапка, ти си залепил тук един кур. И така разказвам вица. Да, затова ситото не мисля, че е било много ситно. Да, да, да. И стигаме до там. Аз и попа с кура. Да. И Димитър Андреев. Малко, да, дето спечели. Да. Така, ей, той върши, той спечели. А, така. И аз отивам и правя някакви имитации. Пената, който мога, да, оня третия. Те се съсипват да ми се смеят и да ми се радват и ми звънат и ще хода вече аз в шоуто на Слави, в BTV, LiveBate. Да. BTV и тогава Слави още си е най-силното шоу към това. Силата си, да. Силата си, братле. Аз съм бесен. В смисъл, не фен, ама от много малък слушам Слави и винаги съм гледал шоуто и съм бесен фен на Краси и на всичките. И аз, да, в един момент на 16 отивам там да се циркосвам. Да, бе, да. Нещо такова. И накратко, какво става там? Супер притеснение, както и да е, обявяват ме мене, слизам аз, образа ми е, направил съм пак някаква компилация, някакъв скетч. Доктор Ливайн, Тони Стораро, Джоко Росич. Доктор Ливайн, Джоко Росич, Тони Стораро. Как ги обединявам в един образ на 16 години? Как? Гений, брат. Гений. Гений, брат. Гения тука. Разказвач на историята ми е Владо Варгала. А, така? Да. Ти Владо ли имитираш? Копа, как ти имитираш? Не, аз тогава, брат, не го имитирам Владо, да, и това е много гадно да го гледам, защото не е, да, добре. Да. Но както и да е, решам, че
Това ми хрумва, някой трябва да намери. Чуд Владо Въргава, винаги всички скетчове са му, е, компанията, здравейте, и почва да разказва някаква история, ама те, и тако. И аз си обличам едно кожено яке. Да. Взимам на майка ми едни бижута, златни, защото той ходи златни вериги. Откъде златни бижута тогава? Некви златни вериги, некви неща. Майка ми е фризьор и ми прави на една диадема, защото той па е с дълга коса. Да, аз съм с къса коса. И ми прави киче. А, yes. И ми прави всичко, нали сеш колко импровизирано. Да. Не му тия. И аз отивам с този костюм. Кожаното яке и с това. Почвам си разказвам историята и историята ми беше много добре всъщност написана сценарно. Да. Влади Въргава сказа как се е прибирал и така и си посна телевизора и сменят програмите. Доктор Иван е по-ната програма. А, сменят програмата. Тони, нали има нещо? Не е просто така. И тогава Слави беше застанал е така през цялото време и се радва. Да. Не е да ме гледа строго. Да. И се радва нещо, обаче застанал е така. Аз не успявам да го разсмея. В един момент даже стигам до то, защото стана кринч малко, защото аз си свършвам скетча. Не съм измислил повече. Да. Той сиди така. Продължава да стои. Да, и аз викам, те това е, свърши. Ами те това. Няма какво да е повече. Да. И викам, е, това беше Слави. Викам, какво повече ти представя до тук. И вътре съм гадно. Кринч. Бие някакъв гонг. Ти не успя да разсмееш Слави. И аз съм зае. Дойдох тук при вас, дето ви обожавам и исках да съм с вас и да ви разсмея. Не стана, обаче Иво Сиромахов. Слави, ти се криеш. Антуан е много артистичен. Не знам си какво. Както и да е. Тръгвам си оттам. И не успях да разсмея Слави. Да. И всеки път, радвам се, че вече го няма, защото като съм си говорил с приятели и им разказвам, аз бях при Слави. Ей, копаре, дай да видим. Аз съм, не, няма го никъде. Не мога. Не, аз го намерих в сайта на Слави. Е, вече... как те го намират, дули не? Ето го, вижте, махнато е. Е, копаре. Това е много хубаво. Съжалявам. Това е много хубаво. Не мога да го намерим, иначе. Да. Нека имам някаква снимка, където съм от образа там. Естествено във Фейсбука. Добре, аз за първ път станах известен, копале. Да, почувствали се известен? Не, станах. Как си станал? За един ден станах известен. Станах известен, защото на следващия ден имах някаква работа по центъра, работа. Аз там учех. Но беше примерно, да знам, събота. И аз слизам по центъра и хората се обръщат и почват да гледат по мен. И да се побутват. Да, това е то. Това е то. Аз съм бил 3 минути и 30 секунди по телевизията, братле. Да, и тогава за първ път бях такъв. И Фейсбук нямаше нищо друго. Фейсбук ми въвът някакви покани за приятелство. Аз съм копане. Ето. Аз съм известен. Аз съм известен, брат. Какво да стане? аз ги убих. Не успях. Обаче, добре. Какво става? Оттам запали ли са по актьор лъка, така да кажем? Като по този най-. Аз си тръгнах с майма в колата. Мамо, спри го. Мамо, спри го. Да. Тръгнах си с майка ми с колата и казвам такъв. Аз съм спортната злоба още ме държи. Само 3 месеца са минали. Да. И си викам, ей, към някой ден ще стана достатъчно голям, че да ме поканиш ти специално лично, защото имаш нужда да ме поканиш. Този подкаст се излъчи със съдействието на Пловдив Плаза Мол.